Здравейте, приятели! Намираме се до село Веселиново. В момента отиваме към пещерата Сарая. Ще ви я покажем, за да знаете къде се намира и да може да дойдете да я видите. В подножието сме на пещерата Сарая. Някой чакал да не е тук. Днес ще ви докажем, че Сарая крие зазидано подземие и тъмна тайна. Останете до края, за да видите трите доказателства. Махаме се от тук, направо на окъпа. Работа сериозна. Ще влезем. Може и да не го изкара просто. Тук сграда имало. Ето виж как се личи. Тази сграда гаранция е била за данъци. Някои римска постройка на тук. Те подравнявания тук до водата. Това е тук, ама съмнявам, че тук е имало римска база за събиране на данъци. Водата направо е синя. Много хубава. От двете страни има поток. Къде ли ще тази пещера? Да е там горе.
Не знам сега дали ще има смешни моменти. Успя. Снимах да има моменти. А искаш да падна, тъй? Да. Или са молише да падна? Да съм моля чак ти, ама очаквал го. Виждате тази скала с тези издълбани на нея фризове, които са много интересно. Загадка е това, дали са природни или случайно напомнят римската култура. Продължаваме към пещерата. В подножието сме на пещерата Сарая. В момента качваме стълбичките, ще огледаме пещерата и ще ви кажем накрая някой дума за нея. Идвай! До къта сигурно към 2 метра, ако се изтърбушим от тази стълба. Аз първо да пуснах да миниш, да видя дали стълбата е здрава. Виждам, че тук е имало врата на входа. Някой чакал да няма тук. Приятели, ако ви е писнало от реклами и искате да гледате хубави стойностни видеа, обърнете внимание на Patreon на Топроската, отдолу под линка. Там може да видите в много по-изгодна платформа филми без реклами. Да, знам, че аз да спусна зад кайчката. Ага. Не кажеш, никой знае какво пък. Не кажеш, никой знае какво пък. Доста тясничко така. Колко сме далече от входа. Кихнах. Знаеш какво означава това? Когато кихна в пещера, означава пари. Така ли означава? Да, има пари тук. То кихането ще бъде отрязано, дяма, нали? Не. Ако искаш да скриеш парите, ти като физиономия на възрастен човек с брада. Що ми си казал? Очите с много остри, бе. Пещерата, като гледаме с воден произход, не е мина. Предполагах в началото, че е мина, но не е, това е. Такава пещера, воден произход. Всичкото това нещо е варовик. Но от тук са минали много хора. Прилепа са дразни, като сме светлината. Тук има прилепи. Яко прилепи има тук. Нещо ял тук за куска си правя. Къде отиди ти, бе? Ай, че аз с чанта влезах. По ета страна това там. Тук стигаме до сърцевината на извора. Тия дърва какви са? Дали са стари? Той е сухо дърво, много отдавна е вкаран тук. Джубове. Ще гледаш ли на него? Сега, от тук навътре пещерата продължава, обаче има стесняване, сифонче и сега както съм се навлякал, аз не мога минал тук, но навътре се вижда доста широчко. Официалната история твърди, че пещерата Сарая е била просто склад за храна на римския гарнизон в близката крепост Калето. Но вижте тези проходки. Зърното не се пази за дупки, през които едва минава дете. Самото име Сарая означава дворец, твърде величествено за един обикновен хамбар. На околната си пещера. Много е кълно.
Видях две тапи, но има вероятност да са съвременни. И защо са го направили тези неща? Ето виж, това е съвременен цимент. Може и да не е съвременен, може и да е римски цимент, но това е цимент. Вижда се разликата в почвата. Тук и е тук. Е тук. Това са тапи. Това е замазано човек. Тук някакви драскани има. Драскани си. Тук туристи, Туристи са. Много туристи. Тъй като пещерата е обявена официално в Google Maps. Може да дойдат да я видят. Просто засняваме дали има смисъл да се идва. Като цяло, доста по-дълго. Тук е горял огън. Точно тук, където сме ние, е горял огън. Защо е горял огън? Да се топлят ли? Обаче пещерата усещам, че няма никакво течение, т.е. дупката нататък Е запушена. е затворена. Най-вероятно извора е затапен, който е бил. Преди време това е било подземна река. Преди хилядолетия, може би преди милиони години, водата е вървяла на този ниво. Това са първите дупки, които са направени през някои пукнатина. После, след като се изяжда пещерата, постепенно каналът става по-висок, дебита се увеличава, докато накрая пресъхва. Пресъхва вследствие на някои земетресения, разместване на пластовете и се запушват каналите, които са водили до тук с вода. Така. Виждам светлина в края на тунела. Ние просто ви показваме това, което заснехме на терен. Но истината често има повече от едно лице. Какво е вашето мнение? Склад за жито или забравена императорска хазна? Пишете ни в коментарите. Какво повече можем да ви кажем за пещерата Сарая? Сарая, знаете, че това идва от думата дворец. Над нас има кале. Легендата казва, че по време на обсада на самото кале, за да оцелят войниците, които живеят и дават пост на това кале, всъщност тук са държали запасите си и провизиите си за храна. Може би и да са крили и хазни. Аз предполагам лично по-вероятно тук да са крили хазни и пари, защото видях следи, че е имало врата. А на друго място да са държали храната, най-вероятно в Делви, в самата римска крепост, която е над нас. Каква е истината? Няма как да се върнем годините назад, но вероятностите са следните. Намираме се до Веселиново, до нас има римски път, който е много важен търговски път. Хората са минали от тук с всякакви провизии, добитък и са отивали на пазар. Всички тия хора, които и търговци са минали през римския път, са плащали данък. Аз ви показах точно къде долу има една издигната част, където е стоял римския пост до реката и е събирал данъците. Каква е логиката? От римския пост са идвали тук е имало решетка и това е било хазна. Сега дали все още има някакви пари скрити някъде в недрата на пещерата, ние не можем да преценим, но най-вероятно няма нищо. Това всичко е изнесено още, когато римляните са напуснали тази пещера, но разбира се, мога и да греша. Така, продължаваме към следващите исторически места, които ще видите след малко, приятели. Тук се намираме отново до пещерата и продължавам настрани, за да видя има ли нещо, което не е вкарано в интернет пространството като информация.
Тук да няма някоя пещеричка. Може и да има, ама с голямата скала е запушила входа. Трябва да се наврем. Тук е обаче голямо срутване. Видите на тук какво става. Огромно срутване. Гледайте. Да се махам от тук, че да минем по-отгоре. Тук долу има някакви навеси. Може би е живял, но и там е срутено. Сега, след като обиколих района, видях някои знаци и напълно ми се изясни картинката за това място. В момента нещата за римска хазна се потвърждават. Какво видях? Пещерата, която виждаме, това е римски пост. Това нещо е римски пост. А истинската римска хазна е точно под нас. Това означава, в недрата под тия камъни имаме огромна пещера, която е ползвана за римска хазна. Най-вероятно става въпрос за пещера 5 на 5 метра височина, широчина най-малко имаме под тези камъни. Тия камъни са съборени тук отгоре. Виждат се каналите, как са копани, за да бъдат събарани тези скали, за да се затрупа основната пещера. Това означава, че тук римляните просто са направили една подготовка за запечатване на римско съкровище. На много места в България римляните правят това. Това са резервни златни залежи, запечатани. Това е един резерв на римски император, който е решил да скри някъде нещо, за да може да се опази за бъдещи войни или той, ако бъде свален от власт в самата столица. Това са резерви на различни римски императори. Идва и на лице и първата буква на римския император, но за сега ще я оставим на страна. Какво казвам? Под нас огромна хазна. Пари, които са събирани тук на това място. Под нас този правоъгълник, който виждаме, площадка за римска войска, която е стояла тук на пост, да пази и да съхранява тази хазна, която е в недрата под тази планина. Значи тия камъни, тия скали, ако се премахнат от тук, ще се отвори огромна пещера. Пещера, чието следи аз видях, белезите, които показват голямата пещера и знаците, които разчетах наоколо. Разбира се, ще продължим нататък с следващия обект. Ето още едно доказателство, което ви показвам, че тук имаме истинска римска хазна. Виждате пътя. Това е изкопан римски път, случи надолу. Това е изкопан в скалата римски път, който води до площадката, до малката крепост. И прави завой. Така. И от лявата страна на 10 метра, 15 метра е пещерата. Ето вижте, ако никой няма да прави в Балкана път 4-5 метра широк, за да има някаква пещеричка малка, която реално няма нищо, нищо не може да се сложи ценно. Ако няма огромно подземие под земята. Ето го доказателството е под нас и пред нас.
Тук се намираме на по-малкия водопад, по-малкия скок. Едно хайдушко място. Тук под тези скали хайдутите, като Алтан Стоян войвода, Вълчан войвода и други войводи, които са обикаляли пътищата в Ришкия Балкан, за да оберат някой султанска хазна, както са правили, те са се криели тук под тези води. Его пътя от долната страна, който минава, когато техния съгледвач им каже, че идва хазната, те го нападат именно тук на този завой. Какво можем да ви кажем повече за водопада? Вижда се малкото поточе, което сега виждаме. Това е съвсем малка част от това, което е било преди хилядолетие. Тази скала се вижда, че това цялото е било един огромен водопад, която вода е падала по-долу. Виждам също по скалите, както е там горе, се вижда, че скалите имат остатъци от морски корали. Това означава, че някога това място е било под водите на океана Тетис, който е покривал Европа, така и България. Продължаваме към следващото историческо място на района Веселиново, Александрово и село Риш, на които ще се спрем днес. Намираме се в шуменското село Александрово, област Смядово и всичко това е в регион Шумен. Какво интересно имаме за това село? Ние отиваме в момента и до село Риш, но какво да кажем за Александрово? Старото му име е Черкескиой или преведено Черкеското село. За какви черкези става въпрос? Значи 1853 година, 54 година, руско-турската освободителна война, тези черкези бягат и са прогонени от руските войски от Кримския полуостров. И тук именно Османската империя настанява тези черкези да живеят на това място, за да могат да охраняват и да казват и да доносничат на османските власти за предвиждане на хайдути или на чужди войски. За сметка на това им е разрешено да безчинстват, да грабят, да изнасилват, да убиват тук в околните български села, които са били с концентрирано много голямо българско население. След малко, когато отидем в село Риш, ще ви разкажа една и друга история и ще разберете защо именно тук черкезите са били настанени в това шуменско село Александрово. Това е било замислено едно жестоко отмъщение срещу българското население в този край. Виждате селото, изграден нов асфалт, много цемент, тротуари. Доколкото разбрах, всичко това нещо е направено за 82 човека, които живеят тук на това място. Преброяването от 24-та година, 2024 година. Чак се очудих, толкова много средства за 80 човека. Има, аз знам много по-големи села, където всичко е напълно изоставено, но както и де, хората имат късмет да са живи и здрави. Продължаваме с село Риш и ще започнем там. Така, как остана стабилната? Не знам. Тук на това място дойдох да търся един римски път, който съм го виждал, беше в перфектно състояние. Но в момента виждате какво е. Ще направя опит малко по-надолу да видя дали нещо е останало от него. Направо не знам.
Намираме се в селото Чалъкалак, или днес го знаем като село Риш, Шуменско. Има много история. Тук в селото има много стари. Има на 3 места големи селищни могили, които свидетелстват за 3 поселения тук на това място. Отсреща Бъра, което е пред нас, с доста скали. Това е една от крепости, която е била там. Имаме и крепост тук, имаме от другата страна общо 3 крепости. Историята на селото започва, казват нашите историци, че започва от 1700 година. Тук за пръв път се е бил заселил човек от Котел, който е основал това село. Сега аз съм скептичен към думите на историците, защото не може да кажем, че тук е дошъл някой. Той може да е дошъл, да е живял, но че от тогава тръгва селището, няма как. Ето сами знаем, че има селищни могили, има 3 крепости, има римски пътища. Ние в момента търсим един такъв римски път, който да ни покаже Чалъкалашкия проход. Прохода, който Алтън Стоян войвода ограбва последната султанска хазна. Какво става тук на това място? През 1700 година българинът, който се нарича с името Кара, идва и се заселва тук на това място, заедно с синовете си. В района тогава се смятало, че нямало голямо население, живели са само той и неговите синове, гледали са овце. Един ден, когато той е бил в района заедно с синовете си, попадат на изневиделица на хайдушко нападение над султанска хазна, която около 1700 година, която е обрана от българи хайдути. Когато е обрана тази хазна, те, не знам защо, така са решили, са се претекли на помощ, но от страна на турците. И убили са хайдутите и този човек от Котел със синовете си убива хайдутите и взимат хазната на турския султан. Скриват я в едно дере и когато идват турския аскер, идва тук на това място и иска да разбере какво е станало, къде е отшла хазната, те се появяват, обясняват за какво става въпрос и предават хазната на турците. Турците са много доволни от това, че местен е решил така и са му благодарни, то нещо се запазва. И още един случай в някаква люта зима, когато турски войски минават тук от това място и се е наложило пак той да ги приотива в кошарите си и да ги подслони, да им даде храна и вода и да ги опъти до близките турски села, за да може да оцелият. Някакъв ступ бил е паднал нещо. За втори път турците са много благодарни към този човек и точно заради това той нещо стига до султана. Султана го вика в турската столица тогава и от благодарност подаръци и му дава ферман, в който освобождава неговото село, рода му от данъци и е вписано в този ферман, тази заповед. И селото започва много да се развива, има и картини от френски художници. Може да видите, че тогава не е както сега от кирпича, е от камък, с много богати къщи, заможно село и така нататък.